Христо Димитров Измирлиев. Той е известен под псевдонима Христо Смирненски и е български поет и журналист. Публикува под различни псевдоними – Ветбъл, Орезъм, Южен Северняк, Гаврош и други. Той въвежда в поезията темата за пролетарската революция, но основната идея в творчеството му е социалната несправедливост. Именно социалната принадлежност е определящ фактор за идеологическите му възгледи. Най-характерното за творбите му е усещането за една необходима промяна в света, огорчението от суровата действителност и готовността за борба за промяна. Смирненски се превръща в борец за нов свят, без болка и несправедливост, бедност и мъка. През последните години от живота си той публикува сатиричния шедьовър "Приказка за стълбата". Произведението засяга теми като отровата на властта, предателството и съкрушителните резултати на властолюбието. Въпреки ранната си смърт, Смирненски ни завещава множество лирически и прозаически произведения, част от които са актуални и днес.